ученици от град Свищов, СП Гелек Константинов и днес се намираме на Самоходската чаршия в град Велико Търново по програма национална програма България образователни маршрути. И днес ще зададем няколко въпроси на местни хора и на хора, които работят тук. Хубавите места в Велико Търново, може да усетите възрожденския дух. Той е оформен, улицата е оформена през 60-те и 70-те години на 20 век. И все още има работилници, които работят. Колко време ви отнема производството на едно цялостно изделие, килимче да речем? Колко време ви отнема цялото изделие за един? Различно. 3 до месец. Колко време се занимавате с този занятие? 35 години. Чудесно, това е добре. Кое ви вдъхновява най-много да влизаме в това? Много добре. Наистина много благодарим и пак се извиняваме. Вие разказали с... То интервю правим, така ли? Да. Бихте ли разказали колко време отнема да се направи малко? Много различно. От няколко дена до стига се до месец. Главно какви туристи посещават Самоходството? Нашите цивали. Добре, кое най-много ви вдъхновява в този занаят да го правите? Много труден въпрос. Аз съм от 25 години тук. Третото поколение, което застъпва в работилницата. Вдъхновението идва много трудно. Трябва да наистина да се случи нещо и така да го подканиш. Желанието за обичам се за А по поръчка изработвате ли изделия? рядко. Рядко. Каквото направя. Това е. Благодарим ви много. Хубав ден. Лек ден! Лек ден! Журналистика е какво учите? Да, просто не, журналистика не е по проект, трябва да събираме интервюта и не ги изгубим. Национална програма България образователни маршрути.